Така, продължаваме нататък. Свързано с това, което говорихме преди малко, е следващата тема за живото мислене. За живото мислене. Значи, в по-предна лекция казвахме, че човека започна от Лемурия с волята и дигаше камъни. Огромни. В Египет, като се питат как са били строени пирамидите, сегашните умове, абстрактно мислещи, казват, много роби са имали на разположение, дигат големите камъни с лостове, там първи род, втори род, ако намерят, и ги дигат догоре и прочее, и прочее. Значи това наистина е абсолютно наивна работа. Няма как да обяснят тогава с дигане една колона от 2000 тона в Баалбек, как е вдигната, нали, колона от 2000 тона, след като няма съвременен кран, който да дига 2000 тона от човешки ръце. Тогава, само за сведение, само го маркирам това нещо, да се знае като любопитен факт, който обаче е вписан в цялата панорама, е много интересен. Когато там жреците, на които днешните учени, както казва Штайнер, не са достойни една чаша вода да им поднесат, защото са направо жалка работа, професори, академици и тем подобни. Моето уважение към тях, но те в сравнение с ние жреци са абсолютно нищо. Тези жреци, чрез сугестия, защото тогава човека е можел правомерно да бъде сугестиран за разлика от сега, за което ще говорим и по-късно в следваща лекция, са можели да сугестират, примерно, 4 роба, по такъв начин, че те да дигнат един каменен блок, тежащ 20 тона. Без никакъв проблем. Само за сведение, Шри Чин Мой, който е, знаете, йога, който почина, когато го показваха по английските телевизии, как върху него слагат 3 тона, неговите кости не се чупиха, въпреки че той беше на 70 години. А науката е доказала с нейните методи, че човек може да издържи до 700 кг и му се трошат кокалите. Не може да издържат. А Шри Чин Мой му товариха по 3 тона и нямаше никакъв проблем, държеше ги, се усмихваше и беше на 75 години, беше на колко беше. Следователно, това, което казва науката, е едно, това, което е истината, е друго. Науката работи с мъртвото, истината говори с живото. И ние трябва да разберем кое е живото мислене. Значи, ако в Лемурия, в Атлантида, волята работеше, след това започна чувството, в 15-ти, от времето на Аристотел, който е природения след това като Тома Аквински, след това като Штайнер, и не случайно през него излезе това познание, той има гигантски инкарнации отзад, епохални за човечеството, даващи тласък на човечеството за хилядолетия. Мисленето като последна от душевните ни способности най-накрая се прояви и изплува. И роди този начин на абстрактното мислене. Това означава, че все едно, представете си в океана, как от лавата се образува и изплува от океана някакъв остров, как се казва там, коралови острови, нали? Какви острови бяха там? От вулканичната лава. Е така, нашият мозък, физическия, излезе от морето на духа, а морето на духа разбира от етерния свят, който оживява, като една скала и остана самотна, все по-материализираща се скала, затворена в черепа, и затова роди вън от живото мислене в иерархите етерното, остана само отражателно мислене и всичко, което хората формират като мисли, са на практика мъртвите мисли. Те са само сенки. Следователно, това беше естествен еволюционен процес, който доведе до формирането на този мироглед, който изгради тази цивилизация, именно материалистичния светоглед. Днес властващ мироглед на света е марксистския мироглед, върха на материализма или падението на философията. Каква методология предложи Штайнер от самото начало и цялата фактология, която като антропософия от школата на Михил се изсипа към земята във вид на тези 350-60 тома, каква е тази методология, която предложи Штайнер и до края е спазваше при цялата своя дейност и не само я спазваше, ами я издигна до науката за посвещението. Той е тръгнал от теорията на познанието, започна от теза, антитеза, синтез и сега да навлезе малко по-конкретно, съвсем схематично, за методологията на антропософията и каква трансформация трябва да направи човека, за да мине към живо мислене, да бъде адекватен на времето, че да мине към трансформация на злото и да се изправим срещу злото, за което ще говорим в следващата лекция. Човешкото самосъзнание с нише аз функционира по триадата теза, антитеза, синтез. Тази тройка, която нека да я вземем като една примка, или, значи, една лемниската. Лемниската е една осморка,
която има пресечна точка в средата. Ето тук, както са двете ни очи, ако направим около тях една обиколка, точно между двете, третото око е един вид пресечната точка на тази лемниската осморка, безкрайна осморка. От едната страна има една примка осморката, от другата страна има друга примка осморката. И тук има една централна точка, която ги събира. Е тази примка, теза, антитеза, синтез, което е върха на мисленето абстрактното и което като никой друг човек Хегел го издигна до неподозирани висоти, трябва да бъде прехвърлена оттатък и да се докоснем до живото мислене на съществата, на боговете. Ние функционираме и имаме азово съзнание благодарение на тази триада теза, антитеза, синтез, която обаче човечеството до толкова изгуби способността си да мислене, въпреки че се прави на много умно, ще достигне до там, че изобщо даже не мисли по същество. То веднага се спъва в антитезите, повече не може до никъде да я докара. Онова мислене, което имаха великите немски философи на идеализма, Фихте, Шелинг, Хегел и така нататък, е абсолютно недостъпно за днешния човек, защото с умирането на мозъка умира и способността за мислене истинско. А ние трябва да миним към живото мислене. Как се осъществява то? Набелязваме си един обект. Да, първо трябва да имаме, разбира се, интелектуалност, много голяма интелигентност. Човек трябва да е много богат с понятия, да е сведущ във всякакви сфери на земното познание. Трябва да е трениран в мисленето. Трябва да се опитва да прави асоциативни асоциации, т.е. да има някаква степен на развито асоциативно мислене. Този човек трябва непрекъснато да полага усилия да се самообразова. И когато се докосне до антропософията, той започва да борави с една тематика, с едни термини, с една субстанция, която е много по-различна от другите науки. В другите науки ти, по метода на естествознанието, знаем емпиричния метод, натрупване и така нататък, и после някакви изводи, там работиш безстрастно. Докато тук тезата, антитезата и синтеза трябва да бъдат преживявани. Как да бъдат преживявани, това е вече отделен въпрос. Самото изучаване на антропософията формира в човека такава душевност, че да може по правилен начин да преживява тази триада. В един момент точка 1 теза, точка 2 антитеза, точка 3 синтез се преминава към сякаш затваряне на триадата. Ми как ще миним нататък? Нова триада ли ще има теза, антитеза, синтез? Или сега ще мутаем в омагьосан кръг? Не. Това, което трябва да направим, и тук е квинтесенцията на истинското мислене, към което трябва да подходим, е следната. Този ниш аз, който има човека, в точка 4, след като е минала тази триада и тя се е затворила, трябва човека да има душевни сили такива, азови сили, че за миг да си заличи съзнанието на нишия аз и да прехвърли тази тройка, която е отсам, оттатък в свръхсветивния свят. Това прехвърляне става от нишия аз към висшия аз, тогава започва истинската индивидуализация на човека и тогава на практика идеята му се разкрива оттатък от свръхсветивния свят на обекта, който наблюдава в истинската същност. Нека сега да го илюстрираме това с един пример. Например, човека гледа към едно цъфнало дърво, череша да кажем. Започва с тезата, това е череша. Започва да я описва това дърво, какво качество има, цъфти ли сега, каква кора има листа. После има антитезата, която формулира нещо, което да е контра на това. Да го сравнява с друго дърво или еди какво си, нали? И след това има някакъв синтез, като представа за това дърво вече и в рамките на теза и антитеза, като синтез какво представлява това дърво не само за себе си, ами и сравнено с околния свят. И след това би трябвало човека да вземе друг обект, който да наблюдава, примерно праскове и по нея, по същата триада, да се движи. Как да се прехвърлим обаче оттатък и да разберем истинската същност на дървото череша, което съзерцаваме? Или даден човек? Първото, което трябва да направим, ние трябва с огромна любов да се насочим своето съзнание към този обект. Човек, дърво, животно, няма значение. И когато прекараме всичкото това без да влагаме някаква субективност, преживяване, но без да има някакъв субективен елемент, това е много особено, това се нарича чисто мислене, до което беше достигнал Хегел. Това е много трудно днес постижимо за човека, защото човека прекалено много материализира своето съзнание. Когато ти
стигнеш до това, което в смисъла на Хегел се нарича чисто мислене, в един момент тази триада приключва, азът и нишия пада, не изгубваш самосъзнание, прави скок към висшия аз и ти се разкрива истинската идея, която е скрита в това дърво. Като мисъл. Тази мисъл ти се разкрива във висшия аз, преминава след това през нишия ти аз, ти я осъзнаваш, защото той не е ликвидиран, само за миг е снет, премахнат. И тази идея след това трябва да я вкараш в земния живот и тя да стане творческа идея. И именно по такъв начин, който е самата сърцевина на методологията на антропософията, всъщност се разкри, да речем и най-прясното, а именно истинската причина за трагедията в Хитрино. Българският народ избра Румен Радев, без много да мисли, емоционално, за да накаже ГЕРБ и Бат Бойко персонално и съответно последва трагедията в Хитрино. Обяснил съм я тая работа в една лекция, в която малко по-подробно трябваше да бъде обяснено. Само го илюстрирам. Следователно, това мислене, което днес има човека в тази триада, е отражателното, мъртвото мислене, което е продукт на минерализирания мозък. Онова мислене, което е отвъд, е на практика мисленето, което е живо мислене, защото ти се разкрива идеята, която е скрита в този обект, истинската му същност. И тогава ти можеш, съзерцавайки даден човек, да го видиш преден живот, кой е бил той, и да хваниш логиката, по която той днес изглежда такъв. Следователно, преходът от абстрактното мъртво към живото мислене е метода на антропософията. Този метод Штайнер го прокара, той премина от философията към антропософията, издигна философията като антропософия и прокара пътя на практика на християнството на Светия Дух, което да има метод за връзка с обект-обект. Тук малко навлязахме в сферата на философските категории, но трябва да имаме в предвид, че човек без да е запознат с философията, без да има философски начин на мислене, много трудно може да прескочи границата на сетивния към свърхсетивния свят и да му се разкрият и идеите истинските, които са живи идеи, живото мислене. Това са същества. Нищо друго освен същества няма. Всичко е същества. И дори за черешата казахме, му се разкрива истинската идея, а това означава, че се разкрива груповия аз, който стои за черешите. Вида череши. Това е съществото, което се разкрива, когато човек притежава този начин на мислене, а той се нарича преход от чисто към съзерцателно мислене. Първия, който прокара неговия път, но до някъде беше Гьоте, великият Гьоте, а Штайнер вече го издигна до истинска методология на антропософията, която да я издигне чак до наука за посвещението и ни показа какъв е новия път за посвещение. Този метод на практика не прави автоматично ясновидци, но той е абсолютно задължителна крачка, която трябва да бъде измината, за да може човек да мини към истинското ясновидство и към нови форми на съзнание. Новата форма на съзнание се нарича имагинативна, т.е. ясновиждаща. Инспиративна в духовната наука се нарича ясночуването, а интуитивна се нарича тази, която е най-висшата форма и нека да я илюстрираме с един пример. Да речем, ако ти се отворят сетивата и виждаш един ангел, това е имагинация, образ, ти го виждаш. Ако той ти проговори, това е инспирация, т.е. слово. А ако ти своя висш аз го идентифицираш с неговия аз и ти станеш все едно него, това е интуиция, най-висшата форма, която ние ще овладеем чак на бъдещия вулкан. Това са свръхсетивните форми на съзнание, които човека трябва да овладя за в бъдеще и следователно от тази абстрактна форма на мислене, която сега имаме, за да минем към живото мислене, това означава, че човека ще смени постепенно формата си на съзнание. Сега имаме това, което се нарича в езотериката будна предметна форма на съзнание, с която работим с нишия аз. Когато прогледнем духовния свят, ние тотално ще сме метаморфозирали, променили тази форма в образна форма, имагинативна форма. А това означава, че ние се променим като вид. Всеки човек изглежда така, каквато е формата му съзнание. В Атлантида сме изглеждали по коренно различен начин. 6000 години преди Христа сме изглеждали по коренно различен начин. Нашия външен вид го добихме някъде при 3000 години преди Христа. Тогава горе-долу започнахме да приличаме така, както днеска изглеждаме. Преди това въобще не е било по този начин. Следователно,
Онази форма на съзнание, която сме имали тогава, а тя е била образната, но тогава групова, е не е правила да изглеждаме така. Сега пак трябва да се възвърнем онази форма на съзнание групова, образната, но само, че да бъде не групова, не да сме кукла на конци, а всеки човек да я извоюва по индивидуален път. Е, това е начина за трансформация на човека в нов вид и в бъдеще, и то още в този живот, отделни хора ще го постигнат и по улицата може да се разминават едни хора и ушки ми изглеждат еднакво, но всъщност са все едно две коренно различни същества. Представи, предстои тази трансформация. Тази трансформация е най-трудното нещо, което човека изобщо до сега някога е преживявал. Тя се ражда с много големи мъки, с много големи страдания, но тъй като тя е велика трансформация, която ще ни изведе в бъдеще към разделяне на човечеството на две раси, всъщност тя е най-велик момент. Всичките ни инкарнации до сега, които сме имали на Земята, са били само подготовка за този миг, в който се намираме в този си живот. Предстои видовата промяна на човека. Тук не говорим за начин на мислене, индуктивен, дедуктивен и прочие, които са само вътре във формата предметната на съзнание. Ние говорим за промяна на самата форма на съзнание, а не промяната на видове мислене в една форма на съзнание, която до сега имаме. Следователно, предизвикателството пред човечеството наистина е огромно и тези два импулса, които дойдоха от свръхсетивния свят и това, което аз предлагам, са наистина огромна помощ за човечеството, за да може да осъзнае първо какво трябва да прави, а и след това да се подготви за това, което идва и за което ще говорим в следващата лекция.